Организатори на форума с община Стара Загора, Българска академия на науките и регионален академичен център в Стара Загора с ръководител Олег Стоилов. Целта е посочването на пътища за съкращаване на научните разработки до тяхната практическа реализация за повишаване конкурентоспособността на българските фирми, уточни Олег Стоилов, координатор на Старозагорският регионален център. Научната среща е във формат годишна конференция на създадения през септември 2013 година регионален академичен център в Стара Загора. Форумът е последен и с него завършва националния цикъл. Той се провежда в зала Славейков на община Стара Загора и в залите на регионална библиотека и регионален исторически музей. Радвам се, че точно сега, в началото на тези хубави християнски празници, организаторите на конференцията поставят на вниманието на всички нас една изключително важна тема, а именно влиянието на образованието и науката върху икономическото развитие на регион Стара Загора. Със сигурност, надявам се, ще се поставят много ключови въпроси, както професионалната подготовка, кариерното развитие на завършващите професионални училища, както специалистите с висше образование, така също и необходимите промени в образователната система, а не по-малко и ролята на частния сектор за успешната реализация на именно на тези млади хора, а от наша страна възможността на държавата да координира тези връзки между бизнеса и образователните институции. Днес изпитвам удовлетворение от присъствието на множество представители на академичната общност и представители, разбира се, на Българска академия на науките и нейните подразделения, на много от нашите културни институти и виждам изключително познати лица от Тракийския университет, което ме уверява и ми дава надежда, че структурата, която създадохме в Стара Загора с представителство на Регионалния академичен център, е вече работеща. Само за една година след създаването на регионалните академични центрове, общо 12 на брой в страната, БАН с нейните институти и звена има подписани вече над 30 договора с регионите, съобщи главният координатор на Националната академична мрежа, член-кореспондент Димитър Димитров. Бизнеса чу, разбра, че можем да бъдем полезни. Със себе си днес аз водя една малка група, начало с академик Александър Александров, който е президент на Балканската екологична федерация, професор Грабет Минасян, който играе в два отбора. От една страна Икономическия институт на Българската академия и от друга страна местният университет. Професор Венко Бешков, директор на Института по инженерна химия, бивш, но и настоящ виден експерт наш, който има какво да научим от него. Професор Мария Иванова, също нов директор отскоро на Института по биология и имунология на размножаването. Така че много от нашите хора се озоваха на поканата на местния регионален център. За моя радост и удоволствие, това е началото на втори етап от развитието на академичната мрежа и аз пожелавам на всички вас успешна работа. Колкото до нас, всички, които сме ангажирали с тази мрежа, вярвайте, че ще положим максимално усилия тя да се развие и в бъдеще. В пленарния си доклад «Икономиката на регион Стара Загора. Конкурентни предимства, ограничители и перспективи» професор Грабет Минасян анализира динамиката на малките, средни и големи фирми. Основният извод, направен след изследване на 2500 фирми в региона, е, че все още продължава негативното влияние върху тях от кризата през 2008, която остава неизживяна. Дейността и активите на фирмите се свиват, поголовна е декапитализацията им, тежко е отражението и на задлъжнялостта на държавния бюджет към фирмения сектор. Наслоената несигурност и страхът от бъдещето водят до въздържане от активна и дългосрочна икономическа инициатива, заключава професор Минасян. Сред положителните акценти е сравнително високата средна работна заплата в региона – 9117 лева годишно, което нарежда региона на трето място в страната след София – 12000 и Варна. Доктор Румяна Грозева, директор на Агенцията за регионално икономическо развитие в града, говори за влиянието на държавната и общинските администрации върху развитието на връзката наука-бизнес. Свои съображения по темата споделиха представители на фирми от различни сектори на икономиката в Старозагорски регион. В рамките на конференцията бе представена и научната инфраструктура на Стара Загора с потенциал и за партньорство с бизнеса. Научната конференция продължава два дни.